Здравейте и добре дошли в моя канал. Днес, след доста дълго време, реших да направя ревю на това заслужава ли си да инвестирате в работни обувки DeWalt Reno или не. Като от моя личен опит, твърдо ви казвам, не купувайте тези обувки. Мога да ви разкажа моята случка. Преди доста време закупих новия модел на работни обувки DeWalt Reno. Набук, алуминиево бомбе, композитна вложка в подметката против пробождане, гумата е устойчива на хлъзгане, ESD за електротехници е направена също така обувката, подплатена е и самата стелка вътре е с нова технология, която има подпомагане на петата, на арката. Като моя случай е следния. След като закупих обувките, за съжаление претърпях операция на десния крак, което ме извади от работа за месец и половина. След като се възстанових от операцията и започнах да ходя на работа, обувките ги носих точно 6 дена. И на 6-тия ден и двете обувки, може да видите тук, се отвориха. Не едната, а двете. Като работата ми, аз работя като електротехник и водопроводчик. Вярно е, ходя на строителни обекти, но не чак на толкова груби строежи да ходя по каманаци и такива неща. И това са обувки за 140 евро. Една седмица и вече са за кошер. Затова твърдо ви казвам, не купувайте този модел. Много беше хвален, прехвален, много добри коментари. Казвам ви от първа ръка. Само мога да благодаря на Revolut, че покупката я бях направил през тяхното приложение, понеже обувките и повечето модели на DeWalt на работни обувки и работно облекло ги има само в Англия. В другите държави не могат да се намерят. И водихме дела с продавача и най-накрая благодарение на Revolut успяха да ми възстановят цялата сума за обувките. И след като всичко е свършило вече, с чисто сърце мога да ги изхвърля в коша. Благодаря ви, че гледахте.